През миналата седмица в турската столица Анкара се състоя научен форум на тема «Възможности за международни научни изследвания и сътрудничество между български и турски университети». Форумът бе открит в Анкарския университет, а на следващия ден продължи в университета Башкент в турската столица. На откриването на семинара присъстваха българският служебен министър на туризма Илин Димитров, както и посланникът на България в Турция, негово превъзходителство Ангел Чулаков. По време на форума професор Гюрай Кючук-Коджаоглу, заместник декан на факултета по икономика и административни науки в университета Башкент, даде специално интервю за БТА. Какво може да ни споделите от научния форум на тема «Възможности за международни научни изследвания и сътрудничество между български и турски университети»? Всъщност този форум е след като преди около 4 месеца се срещнахме с нашите професори от България и обсъдихме какво бихме могли да направим заедно. Нашата цел е да свържем университетите в България и университетите в Турция. Говорихме за това какво можем да направим в рамките на програмата Erasmus Plus. Какво можем да направим по отношение на обмена на студенти или на персонал, на преподаватели или как можем да работим в научната сфера. След това университетът Башкент, Анкарският университет, Икономическият университет във Варна се събраха и започнаха дискусия в електронна среда. Каква програма да направим, каква работа трябва да свършим, кого трябва да поканим или каква организация трябва да направим. От българска страна, със съдействието на преподавателката Селвет Ниязиева от Икономическият университет във Варна, в университета Башкент пристигнаха редица представители на българските университети. Поканихме университети от Анкара и дойдоха преподаватели от около 20 анкарски университета. Имахме чудесно откриване на семинара в Анкарския университет, а на следващия ден в университета Башкент говорихме за това как можем да си сътрудничим в научната сфера, в кои области можем да подготвяме проекти. Нашите университети извършват взаимни консултации по въпроса как можем да осъществяваме обмен по програма Еразъм. Как можем да съберем нашите студенти в две културни измерения и как да се запознаем отблизо. Това са целите. Очаквате ли засилване на сътрудничеството между български и турски университети след уъркшопа? Всъщност, между университетите на двете страни са подписани повече от 50 двустранни споразумения. Поканихме представителите на университетите, които работят по програма Еразъм. Със сигурност ще видим плодовете от тези споразумения. Сигурен съм, че ще излязат добри неща, като по отношение на обмена на нашите преподаватели, така и по отношение на обмена на нашите студенти и на реализацията на съвместните проекти. Всъщност от турските университети има и голям интерес по отношение на участието в така наречените став седмица, която ще се проведе в България през юли. Как могат да бъдат привлечени повече български студенти в Турция? Всъщност това трябва да е взаимно. Това трябва да става чрез опита на нашите студенти, които отиват в България и разказват за нашата култура на студентите в България. Така и на българските студенти, които идват тук и се запознават с нашата култура. Чрез социалните мрежи студентите също успяват добре да се опознаят. За тази цел е полезно също така да увеличим задачите за студентите по програма Erasmus+. Препоръчвам и на двете национални агенции да насърчават малко повече взаимния обмен на студенти в България и Турция.